Думкратуната. Сега, пак се върни на гръб и там да дойдеш на плицата, ще ги вържа през рамките, че падат. Аз не знам кога трябва да бъдем да купим един бански направо. Това уж беше за време, но... Без плавници може ли да бъде? Без плавници може ли да бъде? Не знаеш ли ти? Аз тогава си нарежем една трапеза тук и се почваме повече свърши работа. Поснимам малко, това ще му остане споменка да си. Аз съм поснал на видео и това ще снима като това. Шест са ги направи. Ето сега. Нагоре докато... Аз май преди бех ти казал, викам, ще има моменти, кога сами ще си идваме на пола. Айде сега пробвай трудната. Ясна върху, ляво. На ръката, пак вдигаш високо и краката отгоре. И не забравяй, че така само с ръцете се ръкува. Бързи крака. Айде. Добре. Не увисвай надолу, като поемаш, а ето тук трябва да си, тук на водичката горе. Натискаш ухото и бузата, за да излезе устичката тук и да можеш да поемаш. Айде, това. Коремче горе, докато и коремче. Да вземи една игла и... Айде сега да понесем, защото се въртишат седло. Докато им махнеш да става на крола, увисват и не стане. Ама ще стане до края на годината, няма начин. Ще научи. Айде сега, мисли. Буза и ухо в водата. Айде. Добре, става само